prijatelji, nastrojenje je tu izbočište bude praznično. Причината е, че този брой на избочище ще ви разкажем за Гергьовден. Гергьовден се празнува на 6 май. Честит празник на армията! Честит празник на земеделците и овчарите! Честит празник на имениците! Поздравяваме всички с първото изпълнение за днес! Юне Георги, юне Георги, юне Георги, леле конякове, юне Георги, леле конякове, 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 леле, да си бега, да си бега, леле, при момата. Макя Георги, макя Георги, макя Георги, леле, ти умдума, макя Георги, леле, ти умдума, не узимай, не узимай, не узимай, леле, бела стойна, бела стойна, сине гяволита. Бела стойна, бела стойна, бела стойна, сине гяволита. Она либи, леле, друго либе, друго либе, друго либе, друго либе, леле, я банджия, тебе, юна Георги, че излъже. На Гергьовден се правят много обреди. Обичаите са предимно трудови. На Гергьовден се прави първото обредно издояване на овцете. Първото мляко се излива в реката. Символиката е ясна. Да тече млякото на овцете, като водите на реката. Трапезата на Гергьовден включва специални обредни хлябове. И ястия с агнешко месо. На Гергьовден се връзват люлки и хората се люлеят за здраве. Гергьовден се пеят специални хороводни песни. Пее се за Свети Георги, който е покровител на посевите. Освен това се прави обредна обиколка на нивите. Бодват се разлистени клонки, за да се предаде от силата им на земята. Да празнуваме! Гергьовден е! Thank you.
Днес ви извърче празнуваме Гергиов ден. Но това не ни пречи да отделим малко време за рубриката Загадка. При това време за пълния регламент. Естествено, първо ще ви припомним старата загадка от април. След това ще съобщим верния отговор и ще обявим имената на победителите. Най-накрая ще ви зададем новия въпрос за май. Започваме с припомнянето на въпроса от четвъртия месец на 2017-та. Попитали Петко на колко години е, а той отговорил: татко е на 42 години, т.е. 2 години по-голям от мама. Мама е с 2 пъти повече години от мен и брат ми заедно, но все пак аз съм с цели 2 години по-голям от брат ми. На колко години е Петко? Припомнихме ви загадката на Изворче от месец април. След припомнянето следва верния отговор. Вижте как се смятат годините на Петко. Годините на майката са 42, минус 2 е равно 40 години. Сборът от годините на Петко и брат му са 40 делено на 2 е равно на 20. Петко е по-голям от брат си с 2 години. 20 минус 2 е равно 18. Братът на Петко е на 18, делено на 2 е равно на 9 години, а Петко 9 плюс 2 е равно на 11 години. Сега е време да съобщим имената на нашите трима победители от априлската загадка. DVD за ведно отговор на загадката от месец април 2017 година ще получат: Радостин Иванов, град Плевен; Цветелина Павлова, град Монтана; Марияна Крушкова, град Пловдив. Рубриката Загадка продължава. Време е да ви зададем новия въпрос. Ето какъв е нашият въпрос към вас за месец май. Премахнете две клечки, за да се получат два равностранни триъгълника. До края на май ще трябва да сте решили нашата задача. Проявете маничко досетливост и ще стигнете много лесно до отговора. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонът ни е 062-62-34-64. Имейлът ни е изворчето@abv.bg. Не забравяйте, отговорили те вярно, има шанс да спечелят награда. Срокът изтича с изтичането на петия месец от годината. Месец май. Следва да ви разкажем легендата за Свети Георги. Слушайте! В едно езеро живял змей. Той често обикалял околността и много от жителите на града ставали негови жертви. За да се укроти чудовището, царят издал заповед всеки ден хората му да предават по едно дете. Така заситен, змеят няма да закача останалите.
Мигра дошъл ред на царя да изпрати дъщеря си, облекли я в най-хубавата премине и оставили на брега на езерото. Когато змеят излязал, младата девойка заплакала. В този момент се появил свети Георги на бял кон, препуснал срещу змея и го пробил с копието си. Ето затова свети Георги винаги изобразявам върху бял кон и с копие в ръка. Сега изворче продължава с музикално изпълнение. Сега се налага да ви кажем довиждане, приятели. Вижте последното музикално изпълнение за днес. И следващия път да ни гледате. Довиждане!